Какво да очакваме през 2025 година според списание The Economist? Светът през 2025. Ще се опитам да разгледам всички символи, както вие виждате. За съжаление има много сатанински символи, езотерични символи. Знаете, че списание Economist всъщност си крие доста послание. Нека видим какво крие за тази година, както всяка година разглеждаме, да видим какво ще видим през 2025 година според списанието. Между другото, много чудващо, списание Time избра Доналд Тръмп за Person of the Year, т.е. човек на годината, личност на годината. И искам да ви покажа едно много интересно нещо. Световното правителство, което ще управлява света през 2025 година. За момента пропускаме да Economist, само да в момента намеря страницата. Ето за тези, които наистина не вярват за поредна година, че едно световно правителство решава и управлява света и за следващата година взима решение. Ето, даже тук си пише, че световното правителство, което ще управлява света през 2025 година, са тези както виждаме, Папа Франциск, Барак Обама, Илон Мъск, какво прави Ердоган, тук не знам, българка Кристалина Георгиева и още много хора. Виждаме Тедрос, може би пак ще ни кажат вакцинирайте се. Виждаме Клаус Шваб и много други личности, които ще управляват и ще взимат решение и ще кажат на нашите правителства в нашата държава България какво да правим и какви решения да се взимат и какви закони да се взимат. Така че с това започнах пък да видим какво ни казва The Economist. Мисля, че така се вижда по-добре. Виждаме по средата са сложили Доналд Тръмп, където е център на абсолютно всичко през следващата година. Но най-отгоре има планетата Сатурн, което означава, че отново влизаме в една година на сатанизма и на сатанистите, където те всъщност са подчинени на планетата Сатурн. Сатурн в езотериката всъщност ни казва, че това е дявола, сатаната. Нали, хората, които разбират от тези неща, разбират символиката на Сатурн и той е начело с червена рамка. Така че през следващата година няма да очакваме хубави неща, защото виждаме директно с Сатурн влизат, сатаната влиза, както през 2023 година беше сатанинска година. Най-вероятно 2025 ще бъде такава. Ние знаем, че 2028 ще бъде пак сатанинска година. Продължаваме. Също така, този символ тук символизира тайните общества, т.е. отново тайно правителство. Тези, които са скрити зад завесите, ще ни управляват и ще си играят с планетата Земя, ще си правят плановете, ние просто ще си кажем какво се случва пак сега. Виждаме ядрено око. Това е око, както и дигитално око. Това символизира, че всъщност е под наблюдение ядреното оръжие или ядрената атака. Тоест, тази тема е актуална, тази тема се говори. Щом е показано, това означава, че се говори по тази тема и се обсъжда какво да се прави в света. Да не забравяме, че тук също има едно око, две очи виждаме, тук има един нос и тук има една уста, т.е. символизирано едно голямо лице, нали, който го вижда, но тази уста тук е на Байден и виждате колко мрачна е тази усмивка и е в червено. Всички символи са тук не случайно поставени, всичко е с цел, за да ви биват на очите и в главата. Виждаме часовника, който вече е обърнат и започва от начало. Това означава, че ние сме точно в полувремето, половината от 2020 започна. Знаете, че имаше пак часовник 2025 половината до 2030 година, така че този часовник е изключително важен символ тук. Плановете, които не са успели да осъществят до момента, имат време отново да ги осъществят до 2030 година. Ракетата символизира заплахи от ядрени конфликти, таен военен напредък или планове за атаки. Както виждате тук има, според мен това е ваксина, но защо има кръв вътре, червено е, може да бъде и синьо, може да бъде и черно или бяло, но това си червено. Като цяло са използвани само сатанински цветове, червено, черно, мрачни, зло. Т.е. следващата година не ни очаква нищо добро. Само искам да предупредя за самолетните катастрофи. През следващата година ще се увеличат толкова много. Постоянно, може би, всяка седмица ще чуваме самолетни катастрофи. Всеки месец.
Така че от сега искам да предупредя тези хора, които обмислят да пътуват със самолет следващата година и последващата и от тук нататък просто да внимават. Нали, толкова е писано, ще стане. Всъщност тази спринцовка тук също така символизира други неща, като тайни експерименти, може да са свързани с биологични оръжия или тайни проекти за контрол над населението. Тук виждаме компютърен чип, който също така символизира използването на технологии за масово наблюдение. Виждаме Урсула тук, нейното включване в тази корица всъщност означава напрежение в Европейския съюз и в управлението на Европейския съюз. Тоест, тя не се справя и както виждаме Доналд Тръмп е тук, т.е. той е малко не става с този, не става с този, не става и с този. А с кой става червеното? С този става. Виждате ли, нещата просто не са случайни. Защо? Защото е червена рамката, тук са черни. Знаете, че Тръмп не се разбира с Си Джинпин, Урсула фон дер Лайен или Зеленски. Виждаме, мисля, че това е Юпитер. Ако е Юпитер, това означава, че отразява извънземни влияния или космически програми, свързани с подобни неща. Ако е Венера или Марс, може да е Марс, може да символизира колонизирането на Марс, но от друга страна ми изглежда като кървава луна, защото сатанистите очакват това нещо. Аз не знам през следващата година дали имаме такова нещо, не съм проверявал все още астрологически календар, но ще видя. Виждаме протести, виждаме войни, виждаме напредък в науката, технологията. Виждаме Зеленски, той Зеленски е в черно, т.е. той вече се маха. Той вече се махна, така иначе не е толкова по медиите, слава Богу. Следващата година ще виждаме много Тръмп, Путин, увеличаваща се криза. Мисля, че това символизира Френската революция. Нещо ще се случи, някаква революция, може би ще има, ще видим точно какво ще е. И тук виждам в червено, първо гледам червените неща. Мисля, че това е планетата Земя, защото виждам тук Северна и Южна Америка. Мисля, че това символизира климатичните промени, суша, наводнение и бедствия, природни. Всичко това под управлението на сатанистите или на окултните, езотеричните или тайни общества. През 2025 година ще видим и много голямо развитие в сферата на изкуствения интелект. 2024 година беше такава, каквато ние си говорихме. Вече изкуствен интелект пее, продуцира, рисува, всичко прави. Знаете, дори и в България Емилия беше първата певица, която изкара песен по идея на изкуствен интелект. И първо песента беше с гласа на Галена. Всичко това е направено с изкуствен интелект. До година всеки човек ще може да пее и да си прави авторски песни. Това ще бъде много ефтино, включително и клипове, професионални клипове. Не знам къде ще ходят режисьорите, филмовите режисьори, сценаристите. Всичко това вече ще бъде направено от изкуствен интелект и съвсем на изгодна цена. Всеки човек ще си има вече музикални продукции, мечтите си ще се изпълнят, всеки ще прави това, което на него му харесва и след време хората ще оценяват това, въпреки че е направено с изкуствен интелект, примерно. Това е в технологична насока. Изкуствен интелект ще прави чудеса. Кибератаките ще се увеличат, кризите. Между другото, световното правителство ще се събере отново да си говорят за плановете за следващата година на 11-13 февруари 2025 година. Не пропускайте да гледате, защото така ще разберете какво предстои следващата година и за какво си говорят. Айде, чао!